Четах днеска приказка на детето за Змей Горянин, дето го хранили с девици. И си мисля, това старите хора вярно ли са били прости? Няма го хранят с телето, пуска тя. Абе, Ванка, ти знаеш ли, че жена ти е травестит? Знам. Казвай ги по-на време тия работи, значи. Абе, жена, какво падна нощеска от леглото? Нощницата ми. А защо с такъв трясък? Не, бях съвлякла. Разликата между патка и гъска е това, че никой не може да ти удари една гъска. Така е. Ще ви кажа една тайна за мен. Най-не обичам, когато някоя жена ми се усмихне под мустак.